наскоро даже гледах едно видео на Ариана Гранде, в което точно споделя, че има паник атаки. И даже една от песните ѝ е свързана тази Just keep breathing, breathing. Просто дишай. Тя е точно в този контекст направена. Та, не съм единствената, която явно получава тези неща. В смисъл... Кофти, защото... То те обзема за секунди, разбираш, е така просто нещо те стяга. Не, препочитам, че стяга. Все повече и повече хора имат. Абсолютно. Имам чувство, че паника атаките са бича на времето. Просто със всеки, с който си говоря и като му кажа, че ми се случва това нещо и той е такъв, оле-ле, и на тебе ли, боже, не, толкова се радвам, че не съм единствен, защото явно хората се страхуват и да си го кажат. А всъщност не са единствени и много хора го преживяват това нещо в момента. Песента само теб я направихме с Мануар в периода, когато той дойде в София, буквално за 4 дни. И аз влезнах в студиото в последния му ден тук в София и направихме тази песен, която всъщност на английски е Now or Never. Българска версия само теб. Бих казва, че Мануар е точно от тези талантливи, прекрасни хора, с които имам благодарността и честта още да се познавам и да работя. Така че сега отиваме натам да снимаме видеото към тази уникална песен, за която говоря. Искам да взема, всичко ще приема, да мога да имам единствено теб. Граници няма, времето помага, да мога да имам единствено теб. Принципно като ходя да снимам така видеа и много обичам да си нося мои неща. Дали ще е пижамка, чехли, халатче, нещо. Просто е така си пълна едно сакче с мои багажери и така се чувствам много по-уютно. Просто е друго, разбираш, някакво. Следно ти пренасяш вкъщи на снимачната площадка. Избрах така много минималистична и много, аз обичам да кажам, такъв един ненатрапчив лукс. Нещо, което смятам, че в България все още липсва. Визията на Михаил е доста монохромна и смятам, че това ще е перфектния завършик на видеото и на цялостната концепция и усещане. Искам само теб, искам само, само, искам само теб, искам само, само. Що приключих снимките на басейна, искам да ви кажа, че навън е 2000 градуса, буквално. Кръка вече ми изгоря от едната страна, от стоене в тази поза. Нямам търпение да останете с нас до края на снимачния ден, за да видите всъщност каква магия е цялото това нещо. Така че, stay tuned! Грима, който направихме на Михайла днес, е доста лек, доста свеж и летен. Земни тонове, много блясък, без ярки очертания, без силни очни линии, много меки тонове. И мисля, че това много е подхожда, тъй като тя е много млада и изглежда много добре с много по-лек грим. Всичко е съобразено с туалета и търсим да бъдем максимално естествени. Рик не спира с изненадите, оказа се, че ще трябва да ме вали ледена студена вода отгоре, дъжд и трябва да съм облечена по този начин, така че стискайте ми палци. Та сила огромна любов. Перфекто! Перфекто! Майчице, господи, цялото съм вир вода! Искам да взема всичко.